Така хора, днешното видео ще играем играта 99 дни. Не. Аре, някой няма ли да влиза? Не влиза никой при мене, тъй че излизам. О! Аре, кога ще го направиш? Оф, тая ще остая, че не се нагласила. Ще го правя. Ще го направим пак за 4, аз така ми харесва. Оф. Пак така. Добре да ще влеза тук при тия зелените. Де са ги направили в Грогард. Направили ги тия в... Между другото, и аз станах един такъв зелен и не можах да се махна, защото не зная как. Не зная как и успях да го махна. Оф. Малко яки играчи ми се паднаха. Ама са много малко, само трима, как ще се оправим, не знам. А и те се сами слаби, моите играчи, като играя. И 99 дни. Супер. Але това дърво трябва 5 часа да го чупиш. С тази гадна брадва. Развалена почти. Почти развалена брадва. А това за какво го е взел? Да се убием. О, много бързо станах на 100%. От този камък или каквото и да е, го направих по-силно. Го направихте и на 100%, че да стигнем и да отидем някъде тук. Какво стана? Ай, само тук да го направя. Фенерче. Добре, че тук никой не е влизал, за да мога да взема материалите. Пък когато ги взимат, те се ядосвам, че трябва се да обикалям. И за какво обикалям, като няма нищо там, когато идват тия. Ма добре, че го напълних на 100% и дойдох първа да ги взема. Сам да няма някакъв капан, че гледах, че има капани. Някъде тук, ама това не е на този ден, на някои други бях. О, ето го и баскетбола. Има и баскетбол. О, той го стреля, он е от дето от Грогарден. Добре, че ме спаси. Махнята тук. Оф, трябва да взема това. О, мали и той я го отваря. Само да му се падне нещо гадно. О, на мен се падна много яко нещо. Мога напълня 15 неща. Късмет. А това гледах, че мога да се взима, ама май трябва да си го взеш от картините и бъла. Ето тук ще взема нещо. Но то само един бол, само болтове ли трябва има такива за болтове? Само това ли трябва има? Тук в тази къща. То поне трябваше да има и парички нещо. Пък вместо това е само гадни неща. Помислих, че е нещо яко. Оле, че ме стресна този гаден вълк. Мале, изкарам я акула. Мале за малко да ме хване. Сега май той ги стреля, ма той пушка ли има? О, пистолет му се е паднал на той, дето отваряше ковчега ми. Той е чест, дед ми отваряше. О, имаме 2 болта. Значи, трябва да си вземем един... И това ни много къче. Такова голямо видео. Аз качих едно такова голямо къче. Отваряме такова. Добре. Оф, пилен. Матлук. Добре.
имаме 6. Се трябва да взема и дърво. Ма дано той не ми го вземе, че ми трябва за дърво. Мало забравих, че на втори ден трябва да убиям зайци, за да взема по-силна брадва от ония там катанчанин. Ето я. Само да не си ми ги взел всичките. Ох, поне не ми ги взе. Поне на 4. Но защо ги взимаш? Защо ги взимаш? Те трябва да се пазят, защото ни трябва, като ги вземеш, какво ще направим? Пак да направим картинг тейбъл. За да намерим първото дете, аз намерих един план, който просто ти трябва 3 такива да убиваш уния на Елена или вълците и мечките, за да намериш децата, и трябва едно за спасяване точно. Ма защо ги заврях тук, мале? Много не разбирам. И аз не знам. Поне съм ги завряла в огъня да се спасил.